жени и майки, които присъстват днес на тази среща. Ние многократно сме имали възможност да дискутираме в рамките на различни формати на правителствени служители целесъобразността от подобна мярка и никога не сме коментирали подобна мярка като нецелесъобразна. Разбира се, позицията на Министерството на финансите е винаги по-консервативна и тя изхожда от това, че по принцип създаването и търговията с храна е един бизнес процес, който тече, за да се продава тази храна, не за да се дарява. И в този смисъл желанието ви държавата да обърне внимание на този процес среща разбиране. Ние сме притеснени от гледна точка обаче на това, че изкривените стимули в действащия закон за ДДС винаги поставят и връщат топката към държавата, все че тя е виновна за нещо, че бизнес процес е организиран така, че се налага една произведена стока да не може да бъде реализирана, което си е чист бизнес риск, който съществува във всички производства, не само производство на храни. В този смисъл аз не мога директно, непосредствено и веднага да приема упрека, че нашето законодателство или действащата система на данъчно облагане в България е такава, че тя е по-неблагоприятна от тази, която съществува в Европейския съюз. И аз искам, когато водим дебата, защото приемам днешната среща за начало на този дебат, да говорим винаги за европейските данъчни системи. Цитира се Унгария и Полша, любопитно ще проучим през Европейската комисия какво точно са направили Унгария и Полша. Аз искам да говорим за старите страни членки с модерни развити данъчни системи, които прилагат закона за данък добавена стойност много преди България, Унгария и Полша да го прилагат, а това е средата на 90-те години. Защото не искам да ме разбирате погрешно, но сега се говори за едва ли не, че държавата иска да вземе нещо повече от това, което и се полага. За колегите журналисти, които не са изкушени пряко от материята, искам да обясня, че в случая става въпрос за това, че при брака, в съответствие с член 80 от Закона за данък добавена стойност, производителят или търговецът има право да запази за себе си ползвания данъчен кредит, а не да го възстанови. Но това не са негови пари, искам да обърна внимание. Това не са негови пари. Това са пари акумулирани по веригата, платени от други хора преди него. Тук българския данъчен закон трябва да ви кажа, че на ръба на съответствието с директива 112/2006 и вероятно в доста европейски държави теорията и третирането на брака не е същата като в България, защото стимулирането на лошото управление на активите е грешен стил. Тоест, това, че се дава възможност на икономически оператор за това, че е позволил при него една стока да погине, той да ползва нещо, което не е негово, т.е. акумулираният до тук по веригата данъчен кредит не е положителният стимул и именно той не бива да е основният аргумент за захранване на икономическия модел на хранителната банка. И ще ви кажа примерно, че ДДС директивата говори за непреодолима сила за възникване на брак, като българския закон е доста по-либерален и той коментира брак при настъпване на изтичане на съответния срок на годност, определен в съответните нормативни актове. Тоест, давам пример. Това, за което се говори в случая, че е по-благоприятно да се бракува, би по-лесно да бъде коригирано, ако се въведе един лимит на този брак, който да може да ползва данъчния кредит, който не е негов. За да го обясня по-коректно, ще го представя последния начин. Този, който продава кексчета, той по веригата е ползвал данъчен кредит, защото знаем, че данък добавена стойност, той е прехвърляем косвен данък и се плаща от крайния потребител. Той в никакъв случай винаги много се забавлявам с тези бизнесмени, които коментират данък добавена стойност като някакъв техен ресурс. Те са междинни звена по веригата, които имат за цел да докарат данъка добавена стойност да влезе в бюджета по веригата, без той да се загуби. За съжаление, в Европа Франция преди доста години измисли тази система, съвременния модел на данък добавена стойност, е доста сложна за администриране и е винаги плод на доста сериозен дебат. Имаме по тази причина и много сложни системи и информационни, и технологични, и комуникационни са изградени в рамките на Европейския съюз, за да може общата система на данък добавена стойност да функционира. Известно обаче, че това е и данъка, който поради сложността на своето администриране е най-често невнасяния. Най-често невнасяния, т.е. с най-честите и големи по мащаб употреби. Този, който е произвел кексчето, той е платил, доначислил по веригата данък и добавена стойност
за стойността, която той е добавил върху продуктите, които е използвал, за да създаде кексчето. И да говорим условно, че той е създал кексчето за 2 лева, като в него се съдържа добавената стойност. Той ще го продаде на една голяма търговска верига или на една малка търговска верига, без значение, искам да говоря с конкретни имена, които ще го купят от него за тези 2 лева и ще платят данъка добавена стойност, който обаче те имат право да ползват като данъчен кредит. В последствие, ако те добавят стойност, защото те трябва да печелят кексчето, вече струва с 50 стотинки повече, тия 50 стотинки повече добавена стойност, върху тях също се начислява данък добавена стойност, който включи тези 10 стотинки, които допълнително от веригата, търговците трябва да продължат по веригата и да бъдат натрупани върху това, което накрая лицето трябва да плати. За какво говорим в случая? В случая говорим, че българският данъчен закон, без да коментирам дали тук е 100% в унисон с директива 112 от 2006 година, директива, така наречена 90 директива, дава възможност безусловно, когато е настъпил брак, поради това, че е изтекал срока на годност на кексчето, дава възможност безусловно на ползвания данъчен кредит в размер на тези 50 стотинки, платени от търговската верига, да останат в нея, като по някакъв начин компенсира загубата на търговската верига, защото тя освен 50 стотинки, които дължи на държавата, губи и 2 лева, които са икономическата стойност. Това не е държавното вземане, това е себестойността без ДДС на продукцията. Тоест, това, което не приемаме като позиция, правителствена, безусловно, е, че държавата по някакъв начин е виновна за това, че някой е допуснал стоката да загуби своите качества на храна и тя да трябва да бъде унищожена. И това, че държавата покрива този риск, не търсейки си ДДС-то по веригата от този, който е допуснал така да се случи с стоката, нали? Да се чувства виновна и да казва, във всеки случай, независимо какво правите с тази стока, ние ще ви дадем възможност ползване на данъчен кредит да не бъде коригиран, той да остане на ваше разположение. Казвам, че това не може да става в някакви размери, но исках да го разкажа по този начин, защото нито един от колегите от търговските вериги не го разказва по този начин, за да е ясно, че държавата не си иска нещо, което не е нейно. Държавата не натоварва допълнително процеса. Оттам нататък можем да говорим за Закона за корпоративно подоходно облагане, където със сигурност ще се сблъскаме с темата държавни помощи, която би могла да бъде преодоляна с съответните нотификации пред Европейската комисия. Според мен, бъдещата ни работа би трябвало да бъде съсредоточена върху това какво струва в момента да бъде унищожена една храна. Каква е цената на това и доколко тази цена не може да бъде използвана алтернативно като средство за стимулиране на неплащането. Тоест, алтернативните разходи, които се правят при управлението на храната, когато тя започва да губи своите качества. Големите търговски вериги съм сигурен, че са намерили начин да решат този въпрос за сметка на техните партньори по веригите. Тук по-скоро за нас ще бъде ценно, понеже въпреки към финансовото министерство, големите чужди вериги, без да ги упреквам, всеки има право да организира бизнеса си така, че да защитава интереса на капитала си, на акционерите си, да ни разкажат как това функционира. Примерно в Германия, даде се такъв аргумент от Германия, примерно в Франция как функционира, тъй като това са системи с много отколешно прилагане на режима на данък добавена стойност, системи, които със сигурност техните данъчни закони са 100% хармонизирани с директива 112 от 2006 година, защото аз не мога да коментирам американския модел, там данъчното облагане не се подчинява на европейските директиви, не мога да коментирам чилийската система, тъй като тя също не ми е позната от гледна точка на данъчно облагане, но нашите съображения за или против винаги ще бъдат свързани с спазването на общата система на данък добавена стойност, тъй като големите рискове са свързани. Даже не знам кой е по-големия риск. Дали риска върху качеството на храната, да запази това качество след като бъде дарена, е по-голям, или риска, запазвайки качеството си на храна, тя да бъде отново продадена, само че вече без държавата да си събрава ДДС. Тоест ние в Министерството на финансите, когато коментираме закона за данък добавена стойност, сме длъжни най-малкото, за да защитим общия интерес на тези социално подпомагане, които подпомагаме в кеш, от това ДДС, което искаме да съберем,
да могат да го получат.